И здравейте хора, аз съм Бомбе и днес снимаме клип на Прискос 3. И днес ми е нагаден ден, защото ходихме да теглим билет с Тото. Нали? И имахме един билет, който лично не печели. И нали има втори шанс. Този втори шанс... Нещо с квитанция или с касова бележка. И с касова бележка там трябва да има, някакъв код. Чрез този код, викато сте се регистрирали в сайта на Зетницата, нали, трябва да имаш втори ход, нали, да направиш още един път. И ние с майка ми решихме да направим какво. Каза, че не може, защото нямаме квитанция или там касова бележка. Върнах се, попитах те дали има квитанция. И не, нямам квитанция. А пък аз като, ние като купихме билета, това, тя не ни даде касова бележка. Но... Нали, чаках да мине реда и един батко си поиска вафла. Даде му касова бележка без нищо да не стане. Една бабичка поиска и тя тото билет и какво стана и ни върна касова бележка. Аз мисля, че тя взема касовата бележка, само тя да се влезе и да си взема паричките. Майната е. Те, че проверяйте преди да вземете всичко. Много тъпо. Fuck sake. Сега съм в някакъв друг нещо, някакво друго място, където е много готино. Fuck sake. Идит. Опа, мадърфакър. Как избега? О, да, то се на мен бързе. Ари, мри, бе. Back to reality joke is a reality book. Is a na-na-na-na. Ah, ще умра. О, препоръчвам ви да търсите влакови линии, защото на някои влакове последния вагон има много яки... Почти никога има много яки работи. Коли, най-различни самолети. Има един много готин самолет, не се намира лесно. Не си го карам, нали? Fuck си. Те. Fuck си. Мисля да намеря място, където да се побия с някои хора. Те, тук има... И вече е завзето. Бе, дай да го видим. Другата няма. Бич! Да, цяло такова. Секси! Фак си! Йо! Ху! Бо ти добре, деца.
Да подейства. Не, мамка му. Исках той цялото да се разруши. Уху, thank for goodness. Who shoot me? Who body shoot me? Атака бе, what is that? Е, гати, добре, съм всичко тук горе такова. Бе, чакай бе, нали имаме такова? Какво са правим на втора употреба? Мате. Какво друго? Да къде ме скаче? Кой знае какво има там? Абсолютно това, което искам. Майната ви. Майната ти. О, о. We are the champions, my friend. We keep on fighting to the end. We are the champions. We champions, losers and losers, and scream out the champions, out the world, ding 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 ding, да успеят да му оцелят, аз ви казвам. Абе, да скачим по-нагоре. Нищо няма да стане. Мамка. Защо? Why? Ти не е честно. Защо падна? Нищо, ще се намерим на някой влог. Ти се е много бах тялото. Бък стил. Да, гледайте. Безкрайно падане. Или се закачихме? Не знам. И търсенето на самолета завърши с умиране. Аре. Не, факси. Бе, чакай бе, аз имам специално маско, где да стрелям бебата. Него. Къде? Къде си моите? Ще седиш при мен? Мега. Андрос тут ли? Добре хора, мисля това за клипа. Ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре. Ако ви е харесал канала, ми абонирайте за мен. Ако ви дал коментарите, напишете поне някакъв коментар. Моля, абонирайте се за мен. Моля.